Днеска ще правим малинада против летните жейки. Хубаво ли? Да. От каната на Аквафор сипваме пречистена вода, която ще газираме в уреда на Филипс. Това да видиш. Виж, че не е страшно. Пуши, да. Уреда за газиране на вода може да вземете от Озон. В блендера слагаме малините. Оп. Сега ще сложим малко мед. Няма какво да се плашиш, бе, тате. Вики също си има шишенца на Аквафор. Даже две. И вие може да си вземете шишенца на Аквафор, както и кана от Озон. Сипваме газираната вода. Късаме 2-3 листа мента. Лази. Малко лед. Че лимонада без лед, какво е? Още малко мед. Опа! Го порезна лимон.